8.09. Вие сте с Европа сутрин. В студиото ни вече е Димитър Маргаритов, председателя на Комисията за защита на потребителите. Добре дошъл, господин Маргаритов. Благодаря. Добро утро. Сега тръгваме от последното решение на Европейският парламент. Вече имаме официално приети от евродепутатите нови правила срещу географското блокиране на принципа при онлайн пазаруването. Сега обаче, преди да кажем по-важните неща, нека да припомня на нашите зрители какво точно имаме предвид, когато говорим за така нареченото геоблокиране. Нека кажа най-напред, че това е едно усилие, което се сбъдва като резултат от цялостна стратегия за единния цифров пазар. Тази стратегия беше представена от комисията още през 2015 година и нейната цел е да се направи така, че потребителите в различните държави от Европейския съюз практически да имат еднакви права и еднакъв достъп до цифрово съдържание, когато говорим за търговия, най-общо казано. В тази връзка бяха преразгледани доста правила, свързани и с авторските права, и с пазаруването онлайн, и с разплащането в онлайн среда, в резултат на което се достигна до абсолютно еднозначния извод, че така нареченото геоблокиране по отношение на различни части от територията на Европейския съюз и живеещите там потребители е недопустимо и се предприеха съответно мерките, които доведоха до вчерашното решение на Европейския парламент. В резултат на това решение до 9 месеца, т.е. още преди края на настоящата година, ще влязат в сила новите правила и вече тези ограничения ще отпаднат по отношение на потребителите. Един пример все пак. Кога точно говорихме за геоблокиране, защото се надявам вече да спрем за такова? Това е ограничаване на достъпа на потребители от една част на Европейския съюз до сайтове, които са позиционирани в друга част. Практически това означава, че вие, например, не можете да си купите нещо от германски сайт и се пренасочвате към сайт, разположен в територията на друга държава, включително възможно и в България. Само че къде е уловката? Уловката е, че условията са различни в този сайт, към който ви пренасочват, и там вие можете да закупите същата стока на друга цена или пък друга стока, а не тази, която желаете, защото тази, която сте си избрали, не е налична във въпросния сайт. Тоест, най-общо това е конкретният пример, който показва до сега с какви ограничения са се сблъсквали потребителите и това, което сега вече ще се случва. Възможността, тогава, когато един търговец предлага дадена стока на територията на Европейския съюз, независимо в коя държава се случва това, той е длъжен да достави, да гарантира достъп на потребителите от целия Европейски съюз до тази стока. Вече, разбира се, когато говорим за доставка, има някои тънкости, може би по-нататък ще се спираме и по-подробно на тях, но помислено е и за това какво се случва тогава, когато въпросният търговец не доставя стоката до държавата, от която тя е поръчана. Има и нов пакет правила, които се подготвят в сферата на доставката на колети и на пратки, така че това, мисля, което предстои всъщност успоредно, малко по-напред да се гласува. Тоест, към момента това, което е категорично решено, очакваме да бъде въведено, еднакви цени, еднакви условия. Забрана за блокиране на достъпа на потребителите. Приемане на всички варианти на плащане. Приемане на всички варианти на плащане също така. Това е важен момент. Няма възможност търговецът да ограничи възможностите, по които да бъде заплатено. Съответно всички платежни инструменти, които са налични на територията на Евросъюза, могат да бъдат използвани. И много важно е обаче, когато говорим по тази тема, да споменем не само, че това се случва в рамките на българското председателство като гласуване в парламента на Европа, но и активността на българските евродепутати. Тук бих споменал Ева Майдел, Емил Радев, Момчил Неков, евродепутати, които наистина в изминалите месеци положиха големи усилия и през всички тези моменти на преминаване през процедурите държаха на това правилата да влязат в сила. Така че мисля, че България има много съществен принос това да се случи, и то сравнително бързо. Нека си спомним, че на 29 ноември миналата година, ако не ме лъжи паметта, в рамките на естонското председателство беше постигнато споразумение да се приемат тези правила и те вече са факт към днешна дата. А има ли сектор, има ли услуги, които все пак ще правят изключения от тези правила, за които трябва да имаме едно ново? Към момента обектите на авторско право са изключени от въпросните правила. Разбира се, има една клауза, която резервира възможността да се разпрострат и върху тези обекти и въпросните правила, така че тук е, може би, най-същественото ограничение, но нека обаче да припомня, че относно заплащането на услуги с онлайн съдържание пък има друг нов регламент, който вече е приет, дори от средата на месец март тази година ще се и прилага вече, и той дава възможност на потребители, които са закупили такива услуги за онлайн съдържание в собствената си държава, да имат достъп до тях на територията на целия Европейски съюз. Тук става въпрос за, примерно, спортни предавания, филми, електронни книги, игри и така нататък. Тоест, не е напълно ограничен достъпа, просто технологията е малко по-различна и правилата, които важат, са малко по-други.
Добре, сега казахте, може би още в края на тази 2018 ще бъдат в сила тези правила или началото на следващата. Какво предстои обаче конкретно при въвеждането на тези правила? Някакви конкретни действия трябва ли да извършат търговците? Трябва ли да има от тяхна страна информационна кампания или това е ангажимент на структури като вашата? Ние с удоволствие ще рекламираме се широко новите правила, защото приветстваме тяхното въвеждане като национален орган, който има грижата за потребителите. Това, че те имат повече права и че ще могат да се възползват от тези улеснения, може само да ни радва. Разбира се, има такъв период, то е около 9 месеца, в който и самите търговци трябва да настроят така конфигурацията на своите платформи, че да могат да спазят изискванията на регламента. Иначе, що се отнася до имплементирането във вътрешното право, поначало знаете, че повечето европейски актове имат и пряко действие, но тогава, когато е необходимо, тази имплементация се получава и в това отношение мисля, че сравнително дисциплинирани са българските институции, така че поне за нашата страна не очаквам да има някакви проблеми и до края на годината правилата да се прилагат пълноценно. Тоест да разбирам, че няма да се налага да приемаме някакви допълнителни нормативни уредби, за да следим този процес адекватно. Във всеки случай не е нещо сложно, не е нещо дискусионно, както някои други документи, които напоследък разбуниха духовете, така че такива правила, доколкото изобщо се налага да бъдат приети във вътрешното законодателство, мисля, могат да се имплементират така, както са поставени сроковете и след гласуването в Европейския парламент. А имате ли данни в какви случаи сме били до момента най-силно засегнати от това така наречено геоблокиране? Данни колко, да речем, потребители или пък институции, ако са работили те в тази сфера, или пък сайтове, които са осъществявали такъв подход? Има няколко числа, които неправилен. Да, има няколко числа, които са много показателни в това отношение. Аз ще ви ги кажа. Установено е, че около 15% едва от потребителите на територията на Европейския съюз пазаруват трансгранично, т.е. те са били обект на някакво геоблокиране и са били принудени да пазаруват в собствената си държава, тези другите 85%. Освен това, около 65% от онлайн търговците на територията на Европейския съюз са прилагали под една или друга форма така нареченото геоблокиране и това е установено от контролните органи с така наречените тайни покупки, за да може без да се разкрива, че всъщност това се осъществява от контролен орган, да се убедят институциите наистина какъв е мащаба. Така че виждаме наистина едни много сериозни числа, които показват, че това действително е било реален проблем. А що се отнася до конкретните стоки, услуги и въобще сфери на пазара, мисля, че най-голям процент случаи, в които има така нареченото геоблокиране, е битовата електроника, някъде около 80% от случаите, в които се предлагат тази техника на онлайн пазара, а при резервациите за хотели и други подобни услуги е около 40% от случаите, в които вие сте пренасочвани към други сайтове и не можете да си купите това, което сте решили от там, където искате. В крайна сметка казахте, че ще има един гратисен период от около 9 месеца. Той е достатъчен ли е, за да могат да се пренастроят за софтуерните промени, които евентуално ще са необходими? Това може би до известна степен ще бъде свързано и с по-тясно опериране с лична информация, защото съответните сайтове, фирми или компании трябва да си гарантират по някакъв начин, че потребителите пък са част от Европейския съюз, нали така? Така е, да. Първо да кажем по отношение на времето, мисля, че то е достатъчно и въвеждането на единните такси за роуминг, които са в сила от миналото лято, показаха, че това е възможно. Също един елемент от стратегията за единния цифров пазар. Дълги бяха преговорите по условията, които трябваше да бъдат постигнати между операторите, но когато вече си стиснаха ръцете операторите и европейските институции, не беше необходимо време от повече от няколко месеца, в което се настройва съответно конфигурацията на въпросните търговци. Така че мисля, че и тук това време ще е достатъчно. Що се отнася до личните данни, доколкото е необходимо и там да има някакви прецизирания, нека да кажем, че тук отново поредния нов факт, но това няма нищо лошо. В крайна сметка, наистина ние вървим по посока подобряване на нормативната уредба. Има нов регламент за защита на личните данни. Да, съвсем наскоро. Абсолютно, да, с много ясно разписани задължения на всички онези играчи, които използват такива данни, по какъв начин могат да ги използват, за какви цели могат да ги използват. Така че, мисля, тук също ясните правила ще позволят да се въведат по най-добрия начин и тези нови регламенти за геоблокирането и по-скоро за неговото отпадане. А такива структури като вашата, като Комисията за защита на потребителите, какъв ангажимент ще имат спрямо
изпълнението на тези правила и нови рестрикции. Ние ще следим дали те се спазват от българските търговци, а тогава, когато български потребители имат проблем с чуждестранни търговци от територията на Европейския съюз, на помощ ще се притече Европейския потребителски център, който функционира към нашата комисия. Ние така ли, че вече подхванахме въпросът с плащането. Още един важен момент можем да припомним. Отпаднаха таксите при плащане с банкови карти в Европейския съюз. За това какво ще рече? Това ще рече, че вече когато заплащате при пазаруване онлайн, независимо на територията на коя държава от Европейския съюз осъществява сделката, няма да могат да ви вземат каквито и да било такси, когато заплащате с дебитни или кредитни карти, а това е огромният брой от случаите. Нека само да напомня, че в България за вътрешния ни пазар такава забрана съществува в Закона за платежните системи и платежните услуги от няколко години. Така че тук става въпрос по-скоро за тези трансгранични сделки, но темата е много актуална предвид отпадането на геоблокирането и възможността българските потребители да пазаруват все по-често от чуждестранни сайтове. Не навсякъде в Европейския съюз, доскоро имаше такава забрана и се получаваше случай, в който вие може да си запазите някаква резервация, например хотелска, и да установите, че освен цената за тази резервация, ви е начислена и такса. Между другото, изчисления на Европейската комисия прогнозни показват, че тези нови правила за плащанията ще обхванат около 95% от транзакциите и ще доведат до спестяване на около 500 милиона евро годишно за потребителите в резултат на това, че няма да бъдат заплащани такива такси. Ето, нали, нещо, което отново в положителна посока ни показва как се развиват правилата за потребителската защита. И всъщност, сега се замислям да кажа, след като изброихме толкова много нови нормативни актове, които въвеждат нови правила, все от полза за потребителите, надявам се, че и тяхното прилагане ще потвърди това очакване, да кажа, че всъщност ето, че са взети достатъчно мерки за една първоначална битка с така наречените двойни стандарти за различните територии и граждани на Европейския съюз. Виждаме по отношение на плащанията, по отношение на геоблокирането, по отношение на възможността за пренос на цифрово съдържание за онлайн услуги. Това са все неща, които изравняват стандартите и бих казал, че в същата посока може би ще се върви, това ще стане ясно в следващите месеци в рамките и на нашите събития по време на председателството, в същата посока ще се върви и по отношение на така наречения двоен стандарт при храните и други свързани продукти. Да, очакваме продукти. Развитие в тази посока. Знаем и кампанията, инициативите и на омбудсмана у нас. Да, ние работим съвместно, дори съвместно ще бъде и нашето събитие през месец април, когато се очаква посещение на еврокомисара за потребителска защита. Какво, да, бъдат... кажете ни малко повече за това, какво предстои? Това е едно събитие, което организираме в рамките на председателството, нашата комисия, разбира се и омбудсмана ще се включи, тъй като ще бъде поставена и темата за така наречения двоен стандарт при храните. Очакваме присъствие на еврокомисар Юрова, очакваме също така и нови добри новини около продължаващото оптимизиране на общоевропейската нормативна рамка в областта на потребителската защита. Тоест една силна година се очертава, силна, надявам се, преди всичко за потребителите, за нашите съграждани, които бихме желали да се чувстват на потребителския терен истински европейци. Надявам се това да бъде така. Още повече и този момент с храните вече сериозно се разглежда и от европейските институции, така че чакаме и там конкретно решение. Още малко за комисията с жалбите, докъде стигнахме, в каква насока са най-много сега тенденциите в началото на годината, от края на предходната, направихте ли равносметката? Започнахме годината с летящ старт. Доста сигнали постъпиха при нас. Работим по тях, извършваме необходимите проверки, но иначе от гледна точка на темите, по които се подават тези жалби, няма някаква драматична разлика спрямо предходни периоди. Но ако преди правихме разрезите по-скоро в кой сектор са най-много, ние и сега може да направим, разбира се, такава констатация. От гледна точка на естеството на самите жалби, прави интересно впечатление факта, че най-голям процент е за рекламация на дефектни стоки и отказ на търговеца да удовлетвори тази рекламация поради различни причини. Дали поради това, че той твърди, че гаранцията е изтекла законовата и няма търговска такава, дали защото твърди, че потребителя е влиял по такъв начин върху стоката, че е причинил дефекта по начин, който изключва гаранционната поддръжка. Ние внимателно анализираме тези моменти и си даваме сметка, че трябва да се направят изводи от рода на това, дали нещо не куца в самата комуникация между потребителя и, като кажем по-общо, търговеца, не точно, а конкретните хора, представителите на търговеца, които влизат в директна връзка с потребителите. И си даваме сметка, че може би в тази посока трябва да поработим и в тази година, и в следващи периоди.
да ориентираме към търговците едно послание, че, особено към менеджмента, че би трябвало така да бъдат обучени кадрите, които работят директно с потребители, че да се води един разумен диалог, един нормален диалог въз основа на правилата, които действат, разбира се, и оттам да се предприемат и необходимите мерки тогава, когато има потребителски спор, за да може той да бъде разрешен обективно в интерес и на двете страни. Не казвам в никакъв случай, че трябва винаги потребителя да има право, но тогава, когато говорим за спазване на правила, за спазване на срокове и за една адекватна реакция от страна на търговците по даден потребителски казус, мисля, че по това наистина трябва да поработим в бъдеще. А телекомите дисциплинираха ли се преди основно от тях, като че ли се оплаквахме, или поне бяха водещи в тази класация? Те и сега може би са в челните позиции, просто защото всеки един от нас има най-малко по един или повече договори с тези телекоми. Но се наблюдава положителна тенденция. Ако преди 2-3 години около 50% от жалбите, които се получаваха в комисията, касаеха проблеми с телекомите, сега това число е около 30%, а може би малко под 30%. Освен това, нека да обърна внимание, че и тук доста голяма част от жалбите касаят рекламация на дефектни устройства, така че не винаги става въпрос за качеството на услугата. И още една добра новина от началото на тази година, вече и третия телеком, въз основа на колективен иск, който ние водим в съда срещу него, прие да сключим споразумение, по силата на което, когато потребителят прекратява предсрочно договор за определен срок, не може да се плаща по-голямо обезщетение от размера на 3-месечни такси за заплащане. От кога влиза в сила това? Това нещо вече е факт. Ние всъщност подписахме това споразумение, съда го потвърди, и то се прилага както за новите абонати на този телеком, а и на другите два, важат абсолютно същите правила, така и за заварените случаи. Надявам се, че по този начин наистина решихме един проблем, който от няколко години доста тормози хората. Знаете, сега вече много по-лесно, има преносимост на номерата, може да решите да смените доставчика, може да решите да смените условията. Мисля, че сега сме създали необходимите условия за това, а и също показахме, че можем да въздействаме така, че да има възпитаващо и още мобилизиращо, може би, въздействие нашата дейност по отношение на търговци, които, известни като монополисти на пазара в някаква степен, бяха доста консервативни в така възможността да променят своята политика. Добре, благодаря ви и желая ви успешна година. Димитър Маргаритов, председател на Комисията за защита на потребителите. Останете с Европа сутрин, след малко поредните ни новини.